си изпадащите от FBET Лига, така че ще бъде много интересно, така че не ни пропускайте от мен и цели екип. Благодарности, че бяхте с нас през целия сезон. Благодарности на цели екип, всички репортери, редактори, водещи на обзора на Втора лига, така че ще се върнем скоро. Вие пък останете с програмата на Диема Спорт. Дома на футбола с Жор Никол започва само след малко, така че приятна вечер с програмата на Диема Спорт. Най-големият магазин. 5000 продукта. 1000 секс аптека. 2000 секс играчки. За жени. За мъже. 500 BDSM аксесуари. Персонално обслужване. 1000 модела бельо.